Коста YouTube. Аз съм Рио и сега ще ви покажа една къщичка, която аз построих на GameMod, разбира се. Защото, както гледате в тази пустош, къде мога да намеря дърво. Ето, това е къщичката. Тук имаме печка, честове. Тук има легла. Тук пак печка, два workbench. Тук съм си направил redstone. Там забравих какво беше. Ако искате да си поседнете, само цъкате ръчката, сядате. И ако искате, ако вече излизате, затваряте ръчката, дърпате ръчките. Даже сега може да довършим нещо, което аз бях забравил. Че ме извините за това. Значи, къде да сложим? Ще сложим една тук и една тук. Както знаете, те се задействат с левари. Или на новите версии с redstone блокове. Които не знае, сега ще демонстрирам. Ето. И те сами си тръгват. Само че аз ще искам да е левара, защото къщата не е направена от блокове от руди. И това е къщичката, сега ще ви покажа отгоре. Избрах да е точно така, защото това ме кефи. В смисъл, той е вид на къщата. Отгоре слизаш долу. Това ме харесва. Формата на къщата, не знам, импровизирах. Някой ще каже, че прилича на нещо, няма да казвам какво е. И това исках да ви покажа, какво съм си построил. Ако искате да качвам клипове, които са на survival, да оцелявам просто с GX или с Dark Core 7, не знам. Пишете, казвайте на какво да снимам. Не знам, чуди се дали да снимам на самп, защото много съм се запалил, извинете. По самп и това е от мен. Това бях аз, Рио Дуде. С къщичката, ето я. И довиждане.